И здравейте хора, аз съм Зара и днес ще ходя до библиотеката, за да си прочетам тази ужасна книга. Да, на Пърси Джаксън, която е толкова дебела, аз я прочетах за 3 дена. Вау! И ще ви показвам част от моят ден, защото няма какво да правя друго. Така, тръгваме! Хора, да само да ви кажа, че се чувствам като животните, които ходят без дрехи. Не знам защо. Да. Така. След това трябва да отивам пак да взимам други книги, защото трябва да чета. Нищо. Така. Сега. Ключовете да си намеря първо, защото ще стане много зле, ако не ги намеря, защото... Да. Хора, от половин час търсене на ключове. Единственото място, което не съм проверила е качалката. Точно. Сега вече да тръгваме. Когато излезем отвънка, ще се обадя. Така е, хора, вече съм навънка. И сега ще отида в библиотеката. Вече трябва да съм супер бързо, защото после трябва да минавам през магазин. Да, няма си ви разказвам. И като мина, по-късно пак ще излезна, за да мога да се видя с мои приятели, разбира се. И да. Не знам как хора буквално се чувствам сега съм някаква... Така, хора, ще ви се обадя, когато пак стигна до библиотеката, защото нямам много време, така че... И здравейте хора, вече излизам. Това са книгите, четите, тази и другата е просто зелена. Да, вътре трябва да почитат Едиция. Трябва да го науча наизуст.